Здравейте хора, аз съм Вайго. Скоро ще един клип в YouTube. Хора, това малко е там Не, ако това мина не. Ама в плеведа. малко гърмина, а то са не. И за се хора, че така съм на тамница, просто се побирам ключове. Я че това го мъчни. Вижте това за клип. Чакай. Чакайте хора, ето. Хора. Откъде се меним? Чакай. От камъните. Клип мъчни, клип. Антва. Чакай сега. И ако се финирах. Чакайте хора, че брат ме с лакарици. Я това махни. Ръкавица дръпни. Откъде ще меним? Само ми кажете. Очи. Ето хора, съм О, минала. не брато, не е кучета. Няма ми това кучето, да. Здравейте хора, аз съм Габриел. И така. Май иска да запаля бързо джапа. Запаля бързо джапа. Ето с малкия. Да, брат, сега съм обиждал така. Сега хора накъде един накъде. Чакай сега ще кажа колко са. Ама един часа е хора мали. Ето хора, в момента колко са? В момента е 9 часа. Беше 9 часа. Това не е вярно, ти ми си... Тук е пътя на гробището, там си гробището. хора, Мен в първите града ме е страх. Ето ма хора. Ако бъда сам бе, ще ме е страх. Ако влеза вътре в гробището, ще ме е Сега ти страх. хвърля към банката и Ако мине палеца. така по пътя, Аз няма скоро ме е да страх, качвам но някой клипчета, хора защото телефона ми се чупи. Сега е цепнат и малко забила. В момента сега хора 1 часа. И здравейте хора, аз съм Габриел и днес се прибираме от гробището, аз съм от чудовищата. Виж какво правя. Брат, стига се извадил. Там по гробището, там бях покрай тях. Да, брат, 30 пъти ще го кажеш, че колко сме минали. И колко... Хора, вижте сега брат ми загаси фенера. Вижте го как е тук така. Нито тири, нито тир, нито нищо не има. Само има едни куршки и това е. А в нашото... Ей, там някой има, брат. Някой ходи там. Ей, брат, виж там някой ходи, бе. Вижте, брат, там някъде ходи някой. Не знам кой е. Аз го виждам, брат. Вижте там до ралица. Вижте как ходи, бе. Май, хора, май, ще запаля джапанките. Ще замириш и на джапанки. Аз по на джапанки на гуми. Ето хора, накъде има човек. И хората така само са движи. Здравейте хора, съм Габриел и ние сме до гробищата, аз съм от чудовищата Аллах Акбар. Абе, Габриел, брат, там някой има, бе. Ето гробищата. Ние сме точно тук. Принцип не е хубаво се снима, де, но аз не се наснимам. Ето, брат, даже там се разкарва. Кой се разказва пъти, бе? Абе, брат, там аз видях. Мале хора, тук не сте. Вижте ли го? Брат, спри. Виж тук нещо се вижда, брат, виждаш ли? Виждаш ли? Ето, виж. Сега го фокусирам. Виждаш ли? Абе, прурната е глуп смъртно. Какво ми става на вас, бе, нещо? Ма не, брат, там нещо майче веро. Брат, там нещо имаше по пътя. А само ако я викне, аз така направо хора, не знам. Ще бъда, не знам тако. Ето ще хора, тук сме на едни кучки. Але буквално Вълчев живее близо до гробищата. Махни, бе. Сега един часа. Брат ми се вика, това не е верен. Повезем да се ходи. Да бъде. Брат, кажи ме пръстец. Красти, бе. Хора, сега минаваме така до едни кружки. Вече сме така на един боир, вече сме. Не мога да ви покажа, има навсякъде има фанери, ма те нямаме много батерия. Нямаме през гробищата и не знам. Ето там буквално ако се движиш.
Там в тази къща има кръвецка сабла. И така се чувам, че някой говори. Кой говори, бе? Бяха да ми говорят хората. Хора, ако има нещо... Аз хора може да обърна задната камера, аз обърскам. Да, задната камера, защото тя може да свене. Да пускам задната камера свене. Без хора да ви покажа всичко. Но хора, вие като мене не ме виждат играм, знам. Това не е добре. Като хора са тук така на едни кружки са. На едни кружки. Тиба кружки са умрели, тиба. Те какво светят? Нищо. Бай, кой му? Нищо. Ето хора, вече сме тук така. Ето е в тази къща, ако виждате. Там има кървеска сабла. Кървеска нещо повече. Аз това съм бил малък. Пък гледах, но не е хубаво да има там кръска. Кажи тук, че в тази ралица къщата. Не, честно така, накачи. Здравейте хора, аз съм Габриел и днес се включвам втори дубъл. В момента влизам в някаква голямата мисля. Мале хора, вижте буквално. Тук така трябва да ходим само направо, да вече брат ми се свенера. Не хора, аз бягам. Пълната мисля, добре, че е фенера, ще да покажа старите неща. Сега хора ще го кача. Още по-така, не знам. Значи преди малко, така има някаква курса в къща. Ще хора, има някаква смета. Къща ни, так, къща. Как бе, ние минахме, там нищо и нямаше. Преди На хора, тук това някакви кучета има само. ще включим за втори дубъл. Хората даже и са пуснати. Тук е пълната мисля, гледайте какво става. Вижте хора, Така че виждам някой, че ходи. мале хора, там някой виждам. Замръзнах от първи. Хора, там някой виждам, ходи тук. Така че тебе. Газе ми тук така по тъмното. Не знам, хора на просто се оплащали малко. О, не. Хора, не нищо е страшно. Дай да скрим така нека. Дай да скрим така. Няма кружки, няма чак там. Мале хора, чакай там кружката. И малко се пооплащи. Тук е по-късно се оставени, ето ги. Ето ги хора, къщите оставени. И малко се притеснявам хора, защото... Ето виждате. Мойко, бягай, брат! Бягай, брат! Ето хора. Не, брат! Ай, това там полиция ли? Това полиция. Ей, брат, там някой животно мина. Да не отова животно. Допреди месец ма гониш една чума. Да му ебам. Майна, ме джал, чай в нас взял. Това джандара ли? Още лопна до нас, не знам хора, нямам се малко. Мале, предай бяга. Чума, пак, виж я, брат. Брат, това беше някакъв човек. Хората ли го видяха? Нали, че го някакво... Не знам. Мале хора, брат ми го фана. Ето го е там накъде. Ето вижте ли? О, не хора. Хора, не знам, тук е нещо мафия, гледайте, виж. Гледайте, хора. Тук нещо е. Не, брат, дай бягам. Гледайте, хора. Гледайте хубаво. Майко, той идва за нас. Майко! Бяха избраха ми шапка. Шапа, не, шапек.